най-прекрасните 48 часа. Придружение естествено от най-железните кумове, най-готините кумове тази вечер, този прекрасен. И разбира се, както по стара българска традиция, на всяка една сватба повелява майката да захрани малкото семейство с хляб и мед. Може ли малко аплодисменти за най-добрата майка тази вече? Страхотни сте! Това е за тебе! И малката кума, и малкият кума също. Златовете точно така се прави. Като истински джентълмен, преди да кажем горчиво тоя целуна. Дай го сюда! За малото семейство е приготвено шампанско, което е приготвено за тях, за тяхното сватбено тържество, който струва на стойност 5 милиона долара, а именно то е гръмното по-професионално, как си трябва. На здраве на младоженците, на здраве на кумовете, с много любов, много щастие да се обичате, да се разбирате и деца, колко от оркестъра. Се прави за берекет и късмет. Я да видим какво се случва тук. Кръстник. Окей, по-тигичко момчета. Значи кръстника вече опит от шампанското и така, я, може ли да го опиташ пак? Много горчиво, ще трябва да го посадите с едно сладко горчиво. Горчиво! Добре, малко по-дълго, че хората не можаха да видят. Горчиво! Горчиво! Супер сте, страхотни! Ево, браво, куме, с мен, с теб съм. Очаквах го просто, разбираш ли. Горчиво за кумовете сега! Ева на кумовете, аплодисменти на кумовете, страхотни. Скъпи младоженци, пожелайте си нещо и на три върлете чашите. Малко по-професионално ще го направите, вие знаете как. И без да се обърнете назад.
Ларка. Доколкото парченца толкова деца в къща. Така, за младоженците следва първи брачен танц. Ще помоля всички вас да свободим дансинга сега. За най-красивите. Първи брачен танц за най-красивите, за най-чаровните и за тебе, кумове, специално. Оклинам си живота, рвях назад, а не напред без те. И падах от високо, но не престава да търся те. Сега пред мене ти стоиш, не вярвам на очите си. Наяве ли те има? Или си само сън? Ако една звезда си, която носи любов и светлина, не си отивай, не дей, не ме остави, ще се изгубя сам без любовта. Но ако само сън си, сън остани си, не дей, не ме буди, а Бога ли ме и нежно целуни ме, да съм щастлив, поне в съня. Ако една звезда си, която носи любов и светлина, не си отивай, не дей, не ме остави, ще се изгубя сам без любовта. Но ако само съм си, сън остани си, не дей, не ме буди, а Бога ли ме и не ръце луни ме, да съм щастлив, поне съня. Благодарим. Следва, дами и господа, булката да върли букета. А за целта ще ми трябват всички прекрасни момичета, неумъжени, да се пробват коя ще е следващата булка.
па и оркестъра да свири следваща сватба. Или някой зъб. Това ли сте? Готови ли сме? Айде! Три, две, едно! Знаете програмата сигурно, ма някой път и друго става. Готови ли сме? Три, две, честито! Направо си го грамно от ръцете, е, мала, така се прави. Страхотни сте. Нещо след кой, нещо гръзи! Come on! Yeah.
сватовете 16 тона. Сега, come on! Да, да или не? Как там керем?
tak wiele jeszcze chcę. Thank you.
всичко има. За тебе всичко дана. Ти си моята златна банка. Ти си моята. От тебе всичко има. Знай да си ти при тези цяло. Банка, банка. Ти си моята каза банка. Каза банка. Каза банка. Чуши каза банка. Ой ми злато банка. Каза банка, каза банка, чуши каза банка, оби злато банка. Каза банка, каза банка, и каза банка, мене чуши банка. Каза банка, каза банка, чуши каза банка, оби злато банка. Яшо!
отново до всички гости, за всички приятели, ползвайте от мадушенците, от кумовете, за всички вас, дами и господа, заповядайте на дансика, кешите на бълча. Заповядайте, ако искате и вие на дансика, ще стане повече от народ и повече купон за вас. Може да ви сега, хайди в Дубай, си ме мол. Ечи е лека. Хайди в Дубай, в Oh yeah.
специално за приятелите, ще може ли колегите малко да обърнете колони и насам да се чува добре? Венко, погрежи се, брато. Така, продължаваме специално от приятелите, от гостите. Дават една голяма брана на оркестъра, посъдява всички прекрасни гости на сватбеното тържество и най-вече за мъдушенците и за кумовете от компанията. 100% взимате от вялото, значи вода търсите сладкото. За пари и за къде живее, добре че са родени с късме. 100% взимате от вялото, значи вода търсите сладкото. За пари и за къде живее, добре се родени. Още една голяма пара. Айде карнобат, рак, так и так. О, карнобат, рак, так и так. Ти ме направи, но кубокат. Ти ме направи, дай бога. Сърце и ми направили густото от сватовете, една голяма пара, колеги. Така, кишека, истанбулска вечер за всички гости, за всички приятели, които са вършили бабото семейство. Бъдете ще ми знали. Заповядайте, сватовете. Всичко окей. От ханш така. Чека да продължава за сватовете. Истанбулска вечер по тяхно желание. Сега.
сватовете си сяно. От сватовете он ще на голям пара кючек да проучава с най-красивите мадушенци. Сега! Даряванията и вечерята, яденето на кръстника, на кръстниците, да продължава точно в този ритм. Супер сте, момчета. Истанбулски вечер да продължава. Сладкиши, най-вкусните гози и всичко най-най-най за най-добрите. We'll be right back.
Пасваме за компанията, една голяма пара за всички приятели. Чену бянка и дуни си види, за та трябва да изгоди яде. Хоманде! Дуни си ми, дънги ни си ми, те хопа за радито ми ги се. Хоманде! Обличи си, но гледам си, не да годината гръзива да де. Хоманде! Жену бяга и дори си види за те, няма да искам да яде. Хоманде, дори си ми дълги дил, не хомна да раме доби ги се. Хоманде, обличи си, но гледа си на дах, дивата на Сваровски де. Хоманде, айди Ромие, ставай да яде. Айди банча нам бързаме, нямаме време, родни сме, сладма ни чага сирене. Айди Ромие, ставай да ядем, айди банча нам бързаме, нямаме време, родни сме, сладма ни чага сирене. Яша ми, яша! Позвържам специално за живо, кон, жи ми дата.
Отново продължаваме за младожезите специално. Ето ги сватбарите, световна сватба правите. Сватба за милиони, фентези богофони. Ето ги сватбарите, световна сватба правите. Сватба за милиони, фентези богофони. Пресига една голяма пара от шефката. От името на сватбарите по-съвет за всички гости и за сватанаците най-специално по тяхно желание един кючек. Вече разбрахме сигурно кой е вашия кючек. И за стамбулски вече. За сватовете! Чека нека звучи специално за сватовете Яша. Нека да са живи и здрави. Хайде сватовете Яша. We'll be right back.
Hajde podržavamo Vinja Šampana B, oj na Bana B, originalno žive i mi se zi, originalno. Страхотни сте, ще помоля всички вас да си вземете местата, понеже младоженците ще минат да поздравят всички вас на здравица, па и яденото ще сложат. Децата пораснаха, а ви остаряваме. Дай ми, Боже, здраве ти, да си да обедам аз, еки не с вами да направим едно. Да знаем всички гости специално от младоженците. Да огледаме всички за тях работиме, тяхното бъдеще да градиме. Ешаме варине, яме буйове, да направим
lubija romane, da je na nicama. Ovdje nema dana, romane temena, blago lubija romane, da je na nicama. I Vajlo Dimitro, blago lubija pikam, ja svako zava, eno me ti čava, rubava je me nava, rubija mi kava, ja svako zava, eno me ti kava, rubava, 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 e pre nava, la čava, rumale, no nava zogirča, vešija, rumale, Vecchia, romane, lo vecchio di già, lo vecchio di già, pura vero mese, di già, romane, solo mese. Pensare a tutti i costi. Da pripadam da umiram od Boga, a da
Очи за мен и нямаш вече толкова жестока си. Окей, позовите специално за компанията. Сърцето си наричам те, живота ми, обичам те. За тебе бе аз, за тебе радвам се. Оти, за тебе мило море. Кой след мен ще те обича както аз? Кой след мен ще те желая както аз? Кой след мен ще те желая както аз? Кой с тебе ще страда цял живот? Искаш аз да ти се моля, на колене да ти падам, по земята да се влача заради една любов. Да припадам, да умирам, от Бога да се изливам. Очи за мен и нямаш вече, толкова жестока си. Ако поискаш ти да ходя и там дори, дето дявола да се. До последния сетен час бял ден да не видя, но слънцето до те огре. Живей я само за тебе, умирам само за тебе. Няма нищо, което това да промени. Живей я само за тебе, умирам само за тебе. Няма нищо, което това да промени. На-на, на-на-на. Кажи ми да, да или не, сваре, брат, да,
Una volevo parattizzare un nostro brat Piccio e sì Casablanca. Aire Edgio Records Hit della sezona. Casablanca, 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 Medicio si banca. Casablanca, Casablanca,
Добрици! За всички гости! А именно да прорушава постава за красавиците от Дивестино, специално за най-красивите Казабланка, пичове си. Ачи я лекос, ачи я бейби, ръцете горе, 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 горе. Казабланка, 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 береш уши планка. Казабланка, Казабланка, Шуши Казабланка, бомби злато блоко. Ти си моята златна банка, ти си моята казабанка. От тебе всичко има, за тебе всичко дава. Ти си моята златна банка, ти си моята казабанка. Казабанка, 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 мериш жи банка. Казабанка, на Карбовски, Камари Сваровски, кичека на Карбовски, плащаме, плащаме само помощ, кичека на Карбовски, Камари Сваровски. Женеца специално. Защо спрях като народна песен? Всички гости с едно право българско тракийско народно хоро. А ти за това спрях? We'll be right back.
Živi, zdravi, bravo, zdravi, oni. Ja želam. Za najkrasivata snaga, za najdobrata snaga, specijalno za bukata, za maloženeca, za svadovete, za всички гости, кои са вложили маложенците, много специално, бъдете живи и здрави. Sorry, Kiki, Jimmy, don't know, don't know.
Бъдете отсъщите, бъдете живи, здрави, страхотни сте. Минаваме от мъжката страна. След това от женската страна и след това минаваме по масите да съберем даровете на младоженците. Да може да има ред, да има време, да играем, да се кефим, да се веселим. Всеки да си вземе местото. Така. Така, аз съм тука, само трябва да ми кажете какво става, защото да знам какво да кажа. От бащата на Христо специално иска да подари на младоженците един кючек специално. Айде! Един хубав кючек. Яша! Така, от бащата на Христо 100 лева първоначална вноска, за младоженците 100, 200 лева, 300, 400, 500 лева от бащата на Христо да е жив и здрав с цялото семейство, като пожелава на младоженците да са живи и здрави, дълъг семейен живот, много щастие, много любов. Айди, ди, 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 цукре, майка, цукре, цукре, майко, цукре. Супер сте, пичове, такава искам, ще ме гледате в очите, защото днес аз съм шпикера. Чули? Значи като говоря, ще ме гледате в очите, ще ме виждате. Аз съм днеска шефа. А? Живи и здрави, виж какво става. Е, така, благодарим ви за присмените, ние продължаваме да се събираме подаръците на младоженците. Така, от женската страна, майката и бащата на булката да заповядат тук пред нас. После минаваме по маските от тук, така... Окей. Много бързо ще ги убира, знаеш. Здравейте, добре сте дошли. Благодарим, да сте живи и здрави. Бащата и майката на булката. Може ли един кючек да направим за тях? Може, разбира се, как. Хайде, пичове! Желание по вашия желание. Окей, дай! Хъбода! От бащата на Бълбата 10 точки за оркестъра! И продължава за сватовете, поздрава специално! Добре сте поиграли, да сте живи и здрави. Миро, ще ме виждаш в очите. Така, гледам тук една тъста пачка голяма, т.е. те са две. Вече човека се чуди, къде да ги сложи, разбираш ли? Браво, дай Боже! Така, бащата и майката на булката даряват 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240, 260. 260 казахме до сега. 260, 260, 280, 300, 320 и 40, 360, 380, 400, 420, 440, 460, 480, 500, 520, 540, 560, 580,
600, 620, 640, 660, 680, 700, 740, 760. Защо не ги правиш по 100? По 100 трябва да ги правиш, човек, разбираш ли? Так, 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 чиста работа са броят. За да те притеснявам. 760 казахме. 780, 800, 820, 40, 660 и 80, 900, 20, 40, 60 и 80, 1000 лева от бащата от майката на младоженеца. Аз искам да поздравя всички гости, които сте тук. Благодарим ви, че уважихте това младо семейство. Също искам да ги благословя в името на Исус, да бъдат благословени. Утре продължава наше тържество с оркестър Кристали, който иска да заповяда. Благодаря ви за вниманието. Желая от оркестъра Кючека Истанбулска вечер. Телите на Булгата специално! Живи, здрави, Яша! Здрави! Моля, присмете още веднъж за бащата и за майката на Булката, специално живи и здрави бъдете. А ние продължаваме по масите. Така. Окей, аз започвам така и така. Да. Започваме, уважаеми дами и господа, скъпи. Ставай! Кючек! Продължаваме ли кючек? Младоженец се казва. Златен пръстен. Камерата е така, може да снима. Един златен пръстен от Лелята специално подарява за Булката. Нека да е жива и здрава. За цялото семейство също. И назете един златен синджир. Ланче. Ей така. Да си го има за спомен. 6 грама синджира, 3 грама. Значи пръстен е 3 грама. Синджира колко беше? 6 грама. А така. Обща стойност 10 грама злато.
6 по 300, 900. Толкова, брат. Живи и здрави да са младоженците, жива и здрава да е лелята. Лелео, кой искаш да ти изкараме сега, кажи? Един хубав кючек за лелята да направим. Айде! Тя подари един пръстен и един златен ланец на булката и на младоженица. И така, столя, как се казваш обаче? Данчето. От Данчето специално, от братовчетката, подарява 100 лева на младоженците, нека да е жива и здрава. Кичека китара, Текенди, 21 година оригинална на една серия. Яша! Благодарим ви да сте живи и здрави. Продължаваме следващите. Здрасти, брат. Така. Добър вечер, добре сте дошли. От братовчерите, специално от Красио и от Елена, подаряват 100 лева на младоженците. Да са живи и здрави. Специален поздрав за Германия, оригинално ла момчета. Оди бори Германия, Германия, Германия. Живи и здрави, благодарим на лелята, на вратовчерите, така по-точно. Здравейте. От лелята и от свакото подаряват, колко са тук, брат? Нищо да кажи ми ги колко, сега ще ги обявя, няма да. 20, 40, 60, 70, 80 лева подаряват лелята и свакото на младоженците да са живи и здрави. Ти чека хавана, си, момчета. Айде. Ръцете горе, да упрат хавана. Дай ме не го мъчи, ами дай ме не го мъчи. От всяка ли да чувам, хавана, хавана, хавана. Дай ме не го мъчи, айде, дай ме не го мъчи. Добре сте дошли. Така, от Чичото специално. От Чичо Али, 100 лева. А, Чичо Амет, извинявам се. От Чичо Амет, 100 лева подарява на младоженците. И още 50, 150 лева. Живи и здрави бъдете. Китара оригинално, момчета, айде. Яша! Oh,
здрави бъдете. Още 50 лева, 200 лева от семейството на батко Амен. Къде изкарали? Карандила. Айде, момчета, карандила, оригинално Сливен. Продължим с карандилата, докато съберем подаръците, паричките на младоженците, така. Здравей! От Христина! От къде? Брачетката на Христо. Значи, брачетката на Христо, Христина, ви да ни носите и нойми. А, така, от Адашката, на Адаша, подарява 50 лева на младоженците, жива и здрава да си, како? Какво да ти изкараме? Коя песничка искаш? Един хубав кючек. Айде, един хубав кючек, момчета, девятка, хубава, така. Айде. Иса. О! О! Дай, дай. Жива и здрава да си, така. Следващия, моля. Има ли, няма ли, варма, йокмо? Да минем набързо и да може да има време. От Димир от Братовчеда подарява 100 лева на младоженците. Нека да са живи и здрави цялото семейство. Какво да изкараме, како? Барабани, соло барабани, оригинално! Шипка на барабани! Браво! Така, продължаваме следващата маса, заповядайте. А, така, цялата маса, цялата компания. Ако можем направим масата да донесем тук. Живо здраво, батко. Добре, сте дошли. Така. От комшиите специално. От роднината на младоженеца искат да подарят на младоженците 20, 40, 60, 80, 100 лева подаряват комшиите на младоженците, нека да са живи и здрави. Един хубав кичек за тях, от тяхно желание. Айде, момчета! Продължаваме. От Тонито 50 лева подарява на младоженците. Жив и здрав да си, брат ми. Какво да изкараме за тебе, братле? Нещо бавничко. Айде една талава да направим, чета си. Деспасито, деспасито, рапато, туги тигирин, шука тигирин. Деспасито. Живи и здрави да сте, бъдете живи и здрави, делото само лачите. А така, така, продължаваме със седмото. И така, от семейството на Монката,
Къде е кутията? Ако не взимам ги аз. Така, 10, 30, 50 и 50. 100 лева подарява семейството на монката. Кичека на народа, момчета. На Митко Лозаревска кичека на... Здравейте, добре сте дошли. От Сватанака подарява 60 лева на младоженците. Живи и здрави да сте, Сватанак. Така, следващите гости нека да заповядат тук при нас. Абе, можем ли и тук 2 столчета да дадем на младоженците, само да седем тук 2 столчета, да седнат тия хора, защото те са специални хора днеска, брат ми. Не може така да ги държим прави днеска. Ей тука, ей тука, ей тука, ей тука. Ей тука. А, така. Заповядайте, младоженци, сядайте мене, не дейте да ме гледате. Така. От брата и племенниците на кума 200 лева. Така, от брата и от племенниците на кума подаряват 200 лева на младоженците. Нека да са живи и здрави! Браво! Какво да ви скараме? Нещо искате? Или после? Окей, добре. Така, следващите гости. Здравейте. 50 лева от комшиката. Нека да е жива здрава комшиката. 50 лева от Дорчето от Португалия. Значи 50 лева пристигат от Дорчето от Португалия. Един поздрав за нея специално. Португалски кючек. Ладайте, момчета. И оди бори Португалия. Браво, живи и здрави бъдете за португалците, за българите, за всичките и за фантазия. Така, продължаваме с следващите гости. Нека заповядат, който не е дарил. Така. Аз съм тук, чакам. Аз не че ще дойда, ама... Мога да дойда, ама неудобно ми е да ти стои на главата, човек, разбираш ли? Така. Не, не, трябва да свършим от тука и после се местни люда да стане по-така. Да може да им вземем на всичките парите, брат. Така, чичото на булката от на момичето страната подаряват, колко са тука, брат ми? 50, 100, 150, 200 лева! 200 лева от чичото! Окей, си, момчета! Един поздрав за тях! Що ми имаш добро сърце, всичките носа на ръце, всичките носа и ми на ръце, Позови ми нове, че съм най-гона.
Чистърва влака. Така, 200 лева от чичото, същия кичек да продължава. Щом имаш добро сърце, всички ти носе. Продължаваме със следващите гости. Заповядайте, добре сте дошли. Айде тук напред там сега, да може да се вижда камерата хубаво, да виждат ми блаженците. Така, първоначално изтървахме коня. Сенко специално подаряват на младоженците 70 лева. Нека да са живи и здрави. Паднаха 20 лева. В момента ги взимам и ги слагам в кутията точно сега. От Марин, знаете, че направим заедно ги чека. Марин и Любка подаряват също 70 лева на младоженците. Да са живи и здрави. Ки чека китара. Яша! Ой! Германия пристигат 50 лева от Емир и от Варчето специално. Живи и здрави! За германците да направим. Ла! Оди бори Германия, Германия, Германия! Браво на фантазия, браво на танцуващите.
И така, 80 лева от Иван и от неговото семейство, живи и здрави да са. А, момчета, дайте си. Кайсан, кайсан. Живи и здрави расте, батко. Дай Боже на всички. А, така. Така, продължаваме. Кой е се? Кажи, майко. Поздрав от Лелята, специално иска да подари на младоженците 20, 40, 60, 70, 80, 90, 100 лева от Лелята, 110, 110 лева от Лелята, нека да е жива и здрава, подарява на младоженците, по една целувка получават младоженците. А, така. Така. Лелео, кой да ти скада ми, или? Майко, майко, майчице, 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 от братовчетката 50 евро. Ей, това е, тук евро има оригинално. Чека Казабланка. Казабланка, Казабланка, ти Казабланка, и за Дубанка. Казабланка, Казабланка, ти Казабланка, и за Дубанка. Казабланка, Казабланка. Здрави! Така, пристигат още 100 лева от братовчетката на младоженците. Нека да е жива и здрава. Кичека мацка трепач, момчета. Мацка трепач, пуска ми мигач. Когато бега, чакърдите и отпринати, упали да я пазука, зука. И проблемите да тука, тука. Мацка трепач, пуска ми мигач. Браво, живи и здрави. Така. От братовчета на Зете 100 лева. Подарява на младоженците братовчета на Зете. Кичека намана. Али ли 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 Oh,
жив и здрав да се брат. Така? От Братошеда на Зетя приготви тук една хубава пачка с парички. Като подаря на мъженце 20, 40, 60, 80, 100 лева. 100 лева, живи и здрави. Сол, момчета, Жулиета. Колко е вълга, колко е сладка мамина. Колко баса, колко е мяса на дина. Ридам, голямата пораса. Продължаваме от Братошеда 20, 40, 60, 80, 100. 200 лева станаха от Братошеда. Жив и здрав да си, брат ми. Ми, момчета, ми. Ай, ляп, 10, гледай как се прави. Чао, чу, гледай как се прави. Иде и пито, зараз ти ме върта. Само да ти видиш и се продължаваме напред. Курбан Пулев от Карнобат. Със следващия моля, чай да остават. Момче, подай ми виното. Така, следващите дами и господа, не се срамувайте, заповядайте. Честа е ваша. Младоженците са тука. От приятели. Приятели, 100 лева за младоженците. Само да ми кажете имената си, за да мога да ги обявя. Аноша и Стани, 100 лева за младоженците, Казабланка си. Е-е-е! Казабланка, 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 бери шужи банка. Казабланка, Казабланка, шужи Казабланка, оби злото банка. Живи, здрави и продължаваме напред. Ако обича следващата маса, следващата компания е ни познати от... има, няма 30 години. От Невестино. От Милен Стражанката. От цялата, цялото семейство, от цялата фамилия. Един хубав кючек, момчета. Карнобашки. Thank you.
Започваме с 20, 40, 60, 80, 100, 120 лева за младоженците, бъдете живи и здрави. Благодарим ви. Бонус трак парче да продължава кичека. Сега. Yes, oh, yeah. И бъдете живи, здрави. Продължаваме с следващата маса, с следващата компания, с следващото семейство, приятели. От Леля Бонка, Германия. 100, 200 от Леля Бонка. Нека да е жива и здрава. И германка каляма, ой към удачама. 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 О, о, чача, и ги на духоми чача. Папа, и ги на духоми чача. Сегодни продължаваме напред. Отборката от цялото му семейство започва с така, направо ги 100, 200, 300 лева отборката и от цялото семейство. Нещо яко, момчета. Си бемо. Яжа, яжа, я. Хай ти в Дубай, идам да те взема знай. В Дубай, идам да те взема знай. На рикатите, патроните, паруците, милионерите. Хай ти в Дубай, идам да те взема знай. В Дубай, идам да те взема знай. На рикатите, патроните, паруците. Абазурла! Отборката още една голяма пара с оркестра, къси ги да продължава си само Йеса, хайде! И от цялото семейство. А не продължаваме с... За най-хубавата мацка! От мацката... 50 лева. За младоженците 16 тона. Най-тежкият кичек. Да продължава кичека! За най-яката мацка! Най-тежкият кичек! Thank you.
сестри ми, страхотни сте. Защото го правим само заради вас и само заради вас. Е, още не. От братовчеда на Зетя. 150 лева от братовчеда на Зетя. Румънския кичек да продължава. Кичека Румъния. Аре, момци. Живи и здрави. Добре. Продължаваме с нещо за душата, момче. Значи душевен кючек. Пристига една голяма пара специално. Кючека душа. Да продължава. Женеца 100 лева, един кючек да продължава. Невъзможен кючек. Плиз. Можеш го. Ако беше саундтрака на мисията невъзможно, щеш да е хит филма, ама както да. Още 100, 200. Само да ми каже кючек. Как се казва? Си. Карано, карано, Боже, чо, чаворо, карано, карано, еда деску, екоро, карано, карано, ема мако, ракоро, мочаво, мочаво, Боже, сто,
300 лева от голямата кака на мъжеца. За тебе сам бачкам и ще ги смачкам. Аз тези още 100, 400 лева на мръжава кишека. Лади ти ни, ти ти ни, от Португалия, от брата Стефан и неговата съпруга Радка. И неговите приятели най-вече. 60 евро, португалски. Ние бяхме там, между другото. Много е хубаво там. 48 градуса, супер е. Накрая, някъде до Африка, между Африка и такова. Се, Марокко, точно. Араби, чуе. Още 40-100 евро от приятелите кишек да продължава. Още 200 лева. Защото разбира какво се случва, брата. Нема се плаш кома. Така. Започваме с малката сестра на младоженица. 350 лева от малката сестра на младоженика. Подарява на малкото семейство. Като кажа, че много ги обича, им пожелавам всичко най-най-най-добро, с много любов, много щастие. Така. Познавите са най-красивия брат на света. И за най-красивата булка, специално. Един хубав кючек, кючек е София, вича. Варна иска така. Съде го е. Да, заедно, заедно, загора. Петолъчка. Може и да направим изненадата сега.
Така, дами и господа, нарете кумовете, кръстниците, а точно тук, сега, за тях сме запазили най-доброто за най-добрите. Един момент. Добре, дай ти направим един ключек, така да се подготви изненадата, да влезе с гръм и трясък. Окей? Добре. Един ключек за кумовете, така да го предразположим, да се чувства готино. Яша! С кумовете. Така. Кръстниците са тук. Започват с 20 евро. 40 евро. Продължават с 100, 200, че. Опа, ами, дами господа, представям ви човека, който влиза и ги дига на 100%. Суестро Тансилва! Йо! Тук ли сте, Карнобат, Сливен, Ямбо, Айтос? А това са кубовете! За мен е чест и удоволствие. А, виж как ме посреща един български кум. Директно с чашата. На здраве на цялата сватба, на всички, които са уважили моето семейство. Наистина за мен е чест и удоволствие да съм днес тук с вас. Стара българска поговорка казва: по-добре късно, отколкото никога. Така. Аз оставам чашата тук до твоята и почвам да пея. Става ли? Яви, че тук ли сте? Ключека на Карбовски. Плащаме само на
Хайде, фантазия! Групата на народа! Ади, де, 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 де! Със синята риса, от джоба му едно евро излиза. И продължаваме за кумата, ако малиша изкара парата. Хайде куме, куме, хайде куме, куме, дари каци куме, дари каци куме, хайде куме, куме, хайде куме, куме. Благодарим ти, страхотен! Само да обявиме до тук 300. Още 100, 400. От кръстника. 500 лева. 600. Много ясно. 600 до тук от кръстниците да продължава един оригинален музикален поздрав като за най-як. Welcome to Jamaica. Аре, мон. Си развалям бизнеса, плиз. Така. 660 от кумовете специално. Нека да са живи и здрави. Ползава е много специално. За Холандия, Ротердам, нашето местенце. Силвър даме сюда. За Ротердам, Холандия, за всички приятели и гости, които сте уважили в моето семейство, бъдете живи и здрави, поздравите от кумовете и най-вече за тариката. Лаинина, наинина, лаинина, наинина, лаинина, наинина. Хайде, Ротердам, о, грам, и кума е там, ай, голям, хайде, Ротердам,
И ле-ле-ле-ле, ке не надо бе, ой, нава на бева. Младоженците, бъдете живи и здрави. Молим за вашите аплодисменти за кумовете. Това е за вас. Само да ги видим. Яша!
още една голяма пара от приятелите. За всички на Данстига. За всички от село Тетенина. Тук се забрахме само играчи. Който не слушка, плача му бияче. Бой по дупето, бой по дупето. Всичките мачки при мен да се път. На чармените венери, всички милионери. Полетна само бабели панамери. Бой по дупето, бой по дупето. Всичките мачки.
Сансо. Casavanca, Casavanca, Xuxi Casavanca, oi me sato banca. Ei! Ho! É tua! É tua! Casavanca, Casavanca, Xuxi Casavanca, oi me sato banca. Casavanca, Casavanca, Xuxi Casavanca, oi me sato banca. Because